Пропуски в закони и наредби позволяват на изпълнители на дейности, плащани от държавата, да получават пари без да са изпълнили задълженията си, сигнализира варненецът Михаил Иванов. Мъжът е инвалид и се придвижва с помощта на автоматизирана количка. В началото на годината възниква проблем с машината, която спира да се движи. Той се обръща към фирма, която е спечелила договор за поддръжка на такива системи и получава пари от държавният бюджет за дейността си. След многобройни срещи с техници и престой в сервиз, количката ми беше върната уж в изправно състояние. Дни по-късно обаче отново спря да работи, жалва се варненецът. Обърнал се към агенцията за социално подпомагане. Оттам обаче му обяснили, че могат да контролират процеса само по документи, а в книжата проблем няма. Липса на всякакъв контрол, заявяват ми дори от АСП, ние сме отпуснали парите, оттам си избирайте фирма. Добре, обаче във връзка с новия закон, който предвижда, че средствата ще се превеждат директно на фирмата, да предположим, че основният ремонт е 290, за който ми беше отпуснато. Те ще се преведат тези пари, и пак нищо няма да свършва. Едни пари ще отидат просто на вятъра от нелоялност на фирмите. В каква държава живеем, щом се дават пари от бюджета, а няма кой да контролира как и дали е свършена дейността, за която се плаща, възмутен е Иванов. Според него, промените, извършени в законодателството в края на миналата година, повече създават проблеми на хората с увреждания, отколкото да ги решават. Успях да намеря средства и количката ми отново работи, но е време законодателите да въведат промени, които да позволяват администрацията да упражнява контрол за какво се харчат парите на данъкоплатците, не само по документи, а реално, смята потърпевшия.